В сряда започвам с поне 13 удара от Брайтън срещу Астън Вила. Можете да намерите между другото това предложение в секцията статистика. Брайтън е, как да се изразя, изключително проактивен отбор. Независимо от резултата, мисълта е за максимално бързо пренасяне на топката. Агресивна преса в противниковата половина, постоянен обстрел на противника. 13 удара ми изглеждат окей, особено на фона на по-затворената игра, която очаквам от Вила. С повече разиграване в центъра, с опити с много пасове да се изнася топката по-напред по терена. Много различни са чисто стилово двата отбора и това вярвам, че ще ни донесе един много зрелищен двубой с доста удари. Поне 2 удара на Йорген Странт Ларсен срещу Нотингам е следващото ми предложение. Улфс направиха много силен матч срещу Астън Вила, но пропуснаха света направо и пак загубиха. Тези са май последните им шансове да се закачат в битката за спасение и им трябва само и единствено победа. Срещу тим, който реално могат да настигнат. Не знам дали ще я постигнат, но със сигурност ще имат положения, а обичайно положенията са пред централния им нападател. 2 удара за норвежеца би трябвало да се излязат с лекота. Над 2,5 гола на Ливърпул Съндърланд. Първо, защото все още не съм сигурен, че решението на Слот да извади от състава Салах няма да се обърне срещу него. Може би ще знаем повече по този въпрос след тази битка на Анфилд. И второ, защото и черните котки могат да помогнат поне с едно попадение срещу този вариант на защитата на Ливърпул. Да, Мърсисайдци не допуснаха гол срещу Уест Хем, но за малко да допуснат срещу 10 от чуковете, нали помните онзи шанс на Джаред Болен. Затова и бягам от категоричната единица, а и овърът е по-висок. И понеже сме на темата овъри на Лийдс Челси. Тук излизането от състава на гостите на наказания Мойзес Кайседо ще направи сините една идея по-рехави в защита и това вярвам ще помогне. Чакаме и завръщането на Кол Палмър, който си е гаранция за създадени много голови положения. Сега колко от тях ще влязат да видим, но сме поне за 3. Вижте всички прогнози в YouTube канала на Бетано Спорт. Напишете в търсачката Бетано България, дайте един лайк, абонирайте се, ние сме там и ви очакваме. Идвайте!